много ми е приятно да ви посрещна за пореден път и се радвам, че сме все повече и повече тук в сградата на Българския културно-информационен център. Много се вълнувам, защото имаме една прекрасна изложба, която откриваме тази вечер, която планирахме от много дълго време и се радвам, че е тук с нас министърът на външните работи, госпожа Генчовска, в нейно присъствие ще открием изложбата, заместник министъра на културата, господин Юрий Вълковски, заместник министъра на външните работи, госпожа Петрова и, разбира се, председателя на парламентарната група Има такъв народ, господин Тошко Йорданов. Желаем успех и на офиса, който откриха БТА в Скопие официално днес. Поздрави на вас, господин генерален директор. Благодарим, разбира се, и за подкрепата, която получаваме неотлъчно от посланник Ангел Ангелов, който винаги ни подкрепя каквото и да правим и каквито и събития да имаме тук в културния център. А сега давам възможност на госпожа Снежана Йовева, която е директор на Българския културен институт към Министерство на външните работи, да каже малко повече за тази прекрасна изложба, която вече имахте възможност да видите и да разгледате. Добър вечер, уважаема госпожо министър на външните работи, уважаема госпожо заместник министър на външните работи, уважаеми господин заместник министър на културата, уважаеми господин Тошко Йорданов, важен наш специален гост, ръководител на групата за култура в парламента, уважаеми господин Вълчев, ваше превъзходителство, драга Тони, наистина на паметен ден сме се събрали тук по, бих казала също паметен повод, да открием тази специална изложба. Изложба, която разказва за чудотворните икони и свети мощи по Балканските манастири. Един от проектите на Държавен културен институт към министър на външните работи, който реализирахме миналата година с експертното съдействие на медиевисти и следователи от Център Туичен към Софийския университет. Премиерата на тази изложба беше наистина преди няколко месеца. Нейният път започна. Много мислихме, умувахме и положихме усилия с Антуанета тя да дойде, да гостува тук и да бъде част от споделената ни обща история и вяра. Нейното гостуване в Белград премина много успешно и сме щастливи и радостни, че в тази експозиция ще видите разказа за чудото, за човешкото преживяване на чудото в Вигурския манастир, разказите за чудотворните икони от българските манастири и Рилския манастир, и Троянския манастир, и Башковски манастир, предимно свързани с чудото от иконите на Пресвета Богородица. Но най-важното послание от тази изложба е, че вярата може да ни направи по-силни и по-уверени да сме заедно. И вярвам, че именно тази изложба ще продължи своя път и в Битоля, и в други места, където културата може да бъде истинския мост между нас. Благодаря ви, наслаждавайте се и бъдете сигурни, че ние сме с вас. Действително тази изложба ще бъде тук, открита до края на този месец, а след това ще гостува в Генералното ни консулство в Битоля, а следващият месец, живот и здраве, имаме също откриване на една много хубава изложба, която е предоставена от госпожа Йовева.